Позволете ми да бъда честен от самото начало. Няма да ви допадна сега. С течение на времето ще харесвате все по-малко това, което ви казвам. Но аз и не държа да ви се харесам. Това е моя пролог. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. Как ще гласуваш този път? За ГЕРБ ли? Нема се забрави от това. Здрасти. Абе, това Мишо бирата ми се обади сега пак. Да? В неговата фабрика влезнали мисничари ли са, полицаи ли са, събират телефони, правят там някаква акция. Добре, ако трябва обади му се, и му кажи какво сме се разбрали, защото там поех ангажимент и аз не съм първанал. Като съм му обещал, че няма го закачам, няма го закачам. Председателят на Българската федерация по баскетбол Михаил Михов, станал известен като Мишо Бирата, е намерен мъртъв в хотел в Правец. Нима си забравил за килчетата? Нима си забравил за всички записи? Сега ще ти покажа няколко метаморфози, но не от гъсеница в пеперуда, а от пеперуда в гнида. Сега ще видиш промяната на едни помяри, защото тази партия, в нея има само помяри. Палатковия лагер беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пек и на дъжд те уж болни деца. Титла главен мултак. Алинея първа единствена. Титлата се присъжда за особени заслуги към корпорация Мултигруп. И сега за почеш месец. Всички събудите да сетят, че 15 години изнасил. Като оня американския режисьор, да го направи като мен. Така че, в крайна сметка, една държава, която не може да се справи с такива хора, ясно, че не е държава. За мен политическа партия ГЕРБ не е дясна партия. Има редица доказателства, които могат да бъдат показани и да се видят на карта и веднага. И месец купува по една нова медия. И всичките тези медии вкупом от сутрин до вечер хвалят господин Бойко Борисов, неговата гениалност, се превърнали в някаква карикатура на работническо дело. И какво да го обсъждаме? За това му пишат на господин Борисов от Европейската комисия, а не пишат на главните редактори или на някои неправителствени организации. Нещо малко наистина, абсолютно вече съвсем тотално потвърждение отвънка, че имаше някакъв проблем, обади се на Бойко, той ще го реши. Не, това не е да реши проблема. Това е, просто му казват, моля ви, спрете. Спрете да купувате медии, спрете да участвате в медийния пазар и да го изкривявате, защото той изкривява медийния пазар в България. Това прави господин Борисов. Господин Борисов лично контролира и пак в коалиция с ДПС, забележете. Затова ние... Чудили ли сте се какво се случи с всички онези акции, октоподи, скариди и всякакъв вид морска храна? Какво се случи с тези хора, когато правеха акции всеки ден? Нека да видим какво се случи. От няколко седмици работиш по материал, свързан с много шумни в миналото акции, които в крайна сметка доведоха до обезщетения, които България ще трябва да плати на хикс на брой хора. За колко пари става въпрос? Става въпрос за 1 800 000 лева. Точка. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. Смяташ да гласуваш пак за ПП ли? Нема си забравил всички записи. А помните ли фразата "Нито глас за Пеевски"? А какво се случи накрая? Пихме мазно турско кафе. Да призовем българските граждани, избирателите от Великотърновския мир. Нито глас за Пеевски. Става дума за българската държава. 5 месеца
че Христо Иванов пи мазно турско кафе в моя кабинет и седеше в скута ми. Днес решихме да обявим война на всички рецидивисти зад волана, особено тези, които шофират под въздействието на наркотични вещества. Война на всички, които имат агресивно поведение по пътя. Кога най-накрая ще видим кой е шофьор от НСО? Кога ще накажат веднъж шофьор на НСО? До кога ще търпим НСО да карат и да убиват наред? Защото този случай не е ми първия. Трябва да се говори. Трябва да се пита. Че вие сте читави. Няма да ми ставате шефове, няма да ми говорите въобще как трябва да направя, къде трябва да хода, къде не трябва да хода. Няма да ми се бъркате в нищо. Да. Аз не искам от вас нищо. Но едно доказателство, ако получа, че вие гепите, аз ще изляза пред всички хора и ще кажа, че вие правите това и аз се разкарвам моментално от цялата тази работа. И съответно бих се извинил, естествено, на всички останали, че съм ги подвел. Макар... Ето това е зад колисията, срещу което се бориме всеки ден. Ти си корумпиран, аз съм корумпиран. Борисов, господин Петков, кога ще обявите господин Иванов? Абсурдни всякакви спекулации, които в момента се ширят, че Демократична България се готви да бъде в управление с Бойко Борисов или пък с ДПС. Господин Иванов. Българските граждани трябва да са сигурни, че когато гласуват за нас, това, което ние обещаваме, това ще го изпазваме. Ние обещахме на нашите избиратели много ясно, че коалиция с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена от Продължаваме промяната. Това си е чиста коалиция. И няма как да му кажем, няма как да наречем. Така. Но коалиция, в която ние вземаме всичко. Много маски паднаха в тези 6 месеца. Много ясно се видя кой къде стои. Е абсолютно невъзможно да се партнираме с Борисов и с ГЕРБ. Ще си подбирам думите. Това е невъзможно коалиция. Няма как да бъдем част от управлението, ако такова управление има, което да сме седнали на масата в една коалиция с ГЕРБ, ДПС. Своята подкрепа за правителството дадоха депутатите от Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС и ДПС. Ние такъв тип сделка няма да направим дали официално, дали неофициално. ГЕРБ, СДС и ДПС. Докато ДПС с господин Пеевски на първи ред и въобще тези практики, които те налагаха дълги години на обръчите от фирми, също е невъзможно. Няма никакви предпоставки да го няма това правителство. То си върши работата, вчера също си свърши работата, с наша подкрепа. Да не правим разграничение между ДПС и ГЕРБ, а заедно да ги изолираме от властта. Да не се пипат машините. Нито ще направим коалиция с Бойко Борисов, нито ще направим коалиция с ГЕРБ без Бойко Борисов. Нашия цивилизационен формат. Борисов много иска, образно казано, една демократична пералня. Борисов се избира през този вариант, няма да мнение. Време е за рестарт. Време е за мъдри решения. Относно сделката, мисля, че това е най-добрата сделка, която може да бъде направена с ГЕРБ. Колко още доказателства са ви нужни, господин Петров? Вие излъгахте хората. Имам навика да работя с факти и с аргументи. То аргумент е силен. Миналото лято, когато излязаха тези кадри с вас и Кирил Петков на едно стълбище и които предизвикаха вълна от коментари, вие не ги адресирахте. Защо? Вижте, на тези кадри аз няма от фора се притеснявам, тъй като един погрешен ъгъл... Ама как погрешен ъгъл? Нека да видим ъгъл в момента. Ама той бърка. Там не е парапета. Чакай. Не. Ще върнем. Сега ще зумнем. Ето. То се вижда. Той бърка. Категорично потвърждавам, че отношенията ми с господин Кирил Петков са служебни и такива на приятели в рамките на Продължаваме промяната. И винаги са били такива? Да. Винаги.
Минети, мазинети на тези парапети, в апартамент ще вляза аз в този час, да уредя далавера с киропремиера, че баджанаци правя аз. Аз няма от фора се притеснявам, тъй като един погрешен ъгъл, както Той е хвана за газа. Докато се чудиш за кого да гласуваш, Европа и светът се чупи. Отвори си очите и погледни това, което идва. Светът се променя. Идва новия Спайдърмен. Новия Спайдърмен идва за твоето дете под формата на комикси. Само че никой не ти казва, че новия Спайдърмен е гей. Какво ще кажеш за новата детска книжка за твоето дете? Чете ли за новата Пепеляшка, която е лесбийка? Или за Снежанка, която е чернокожа? Или пък нейният принц, който се оказа гей? Или пък Ана Каренина, която помним ние и която вашите деца ще помнят. Помните ли австрийската певица от Евровизия? Ами швейцарския? Ще ви покажа две хубави жени. Те са миски. Моля, кажете ми, бихте ли спали с тях? Повечето от вас биха, нали? А ако ви кажа, че са мъже? До сега бяхме свикнали да гледаме просеци по улицата, хора в недобро състояние. Обаче светът се завъртя и започваме да гледаме как умни и разумни хора, образовани от нашия елит, просят всеки ден. Не е нормално да си просят по този начин. Това не е свобода. Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски, подкрепете ни в PayPal и Revolut. Преди зрителите в YouTube, дарявай на месечна база. Аз се развивам и съществувам само единствено благодарение на теб. Вие сте с дневен ред, аз съм Мирлюба Бенатова. Аз съм Генка Шикерова. Благодарим ви, че ни подкрепяте в YouTube и в Patreon. Ако не си разбрал защо трябва да гласуваш, точно за това. Защото светът се чупи. Време е да изхвърлим буклука. Чудиш се за кого да гласуваш? Нека ти покажа аз за кого ще гласувам и защо. Истината е, че в залата всички станаха на крака, за което най-искрено ви благодаря, защото вие сте истински българи. Уважаеми зрители, няма да пея тази вечер. Искам да ви кажа няколко неща. Ще ви ги кажа по една единствена причина. Много пъти сте били лъгани и аз не искам да участвам в нещо, което ви лъже за пореден път. Това, на което присъстваме тази вечер, е една лъжа. Няма никакво състезание. На организаторите на конкурса не им стиска да кажат истината, но пък аз съм такъв и вие ме познавате, че ще ви я кажа. Песента, която ще победи тази вечер, ще представя не изпълнител, не група, а България. За съжаление, победителят тази вечер няма да бъде реален, а купен. Цената на покупката е над 50 000 лева. Победител в този конкурс ще бъдат едни мои приятели. Това ще е група Кафе. И зрители, скъпи гости в зала 1 на НДК, победители са група Кафе и песента Лорейн. Аплодисменти! Помниш ли как обвиняваха партията на Има такъв народ, че са овладели митниците? Към задкулисния певец с неговите
20 годишни приятели Орлин Алексиев и компания, и който се оправдаваше 20 пъти вчера или колко пъти каза, че няма нищо общо с турската граница и завладяната турска граница, която тук... Някакви внушения, скъпаколе, инсинуации, вие ги изработвате, защото това правите. Аз съм бил водещ много пъти. Това правите. Казвайки едно нещо, внушавайте, което да се хвърля върху това, което съм аз. Аз нямам нищо общо, а вие го казахте 10 пъти. 10 пъти. Вие това правите, господин Вълков. Вие знаете, че аз нямам нищо общо с капаколе, обаче като го кажете 10 пъти, ме гледате как аз ви се обяснявам на вас. Аз ви се обяснявам не за друго, защото сте журналист. Обаче като ви го кажа 10 пъти едно и също нещо, почвам да си мисля, че вие сте твърдо решен да направите тази инсинуация. Заради какво? Защо? Защо? Какво искате да кажете с това? Година и половина, 2 по-късно, господин Вълков, защо? Питаме, кой ви изпрати там да задавате тези въпроси? Защо сега никой не пита вас? Защо? Година и половина по-късно става ясно, че Асен Василев се опитва да назначава хора на МВР Хасково, където и е въпросната митница. Излиза истината. Година и половина по-късно. Толкова години заради вас всичко. Това е истината. Няма друга истина. Иначе що? Ние може да правим и други работи. Желая ви успех. И ето ме дойдох, изпратен тук отново. Един единствен или един от многото, за да проверя, кое се харчи повече, силата на словото с тази на уловото. Това е то. Нищо не направих наполовина, нали? Харесвате ли ме сега? Харесвате ли ме сега? Харесвате ли ме сега? Restless